Добро утро, колеги. Днес да опитаме късмета за белопашателен. Пожелайте ми късмет. А на вас, на слука на дивите прасета. Бой! Това е. Окей. Ева го де. Ба-бай.
Това е, колеги, след близо 2 часа търсене, благодарение на снега го намерих. Стрелата не е минала точно на смъртоносно място покрай белия дроб, през стомаха. Много бързо стана всичко, той припкаше и така се случи набързо. Късмета ме споходи, сутринта една сърна. Стрелата удари клонка, пред нея не можах да удара, после дойде бъка, ще видите на видеото. Интересно видео се получи, ако съм пуснал камерата, да аз още не знам, че някой път забравям да я пускам. Еми, много късмет и трепете прасетата. Бай-бай от мене. Чао. Използвах Excalibur Crossbow Micro Suppressor 355 фита per секунд. Един хубав кросбо. Вече го знаете сигурно, аз съм казал за него. Да се захватаме за работа. Много слука и до нови срещи. Бай-бай.